Само една година след излизането от голямото семейство на General Motors, Saab представи в Женева концептуалния Феникс. Необикновеният дизайн на концепцията, вдъхновен от самолетите, е наречен от своите създатели Aeromotional. Saab Феникс има преден капак със сложен релеф, отварящи се нагоре врати и необичайни малки крила зад C-колонките. Местата в салона са 2+2. На централната конзола има 8-инчов дисплей, работещ на базата на Google Android. Задвижването на Saab Fenix е EXWD. На предния мост от 1,6 литров бензинов двигател с мощност 200 конски сили през 6-степенна скоростна кутия и на задния мост от електромотор с мощност 34 конски сили. Ускоряването от 0 до 100 концепцията прави за 5,9 секунди, а максималната скорост на движение е 250 км в час. Средният разход на гориво е 5 на 100. Женева Saab представи новото комби на модела 9.5, наречено Sport Combi. Най-интересното тук са задното стъкло, което създава впечатление, че е едно цяло с страничните и стоповете, които са заимствани от кросовера Saab 9.4X.